Скъпи приятели, много отдавна ни нямаше на екран, но отново с ново студио и с ново име Голямата игра, което един от моите гости даже ми даде името, идеята за това нещо. В момента, скъпи приятели, бързам да започнем с една много интересна тема, която много нашумява в последно време. Това са сагата с нашите овцевъди и това, което се случва с нашата държава постоянно и навсякъде. Не напразно един от първите ни гости ще са адвокат Иво Лучев, който ще ви разкаже едни много интересни случки и с негови клиенти, с хора, които още от преди 4-5 години са избити, имат над 4 милиона, ако не се греша, от държавата и все още не изплатени. Вие виждате какво се случва, нали, и с нашата държава, какво иска да ни причини в момента. До нас е и друг наш приятел, който пък е очевидец. Да, той е председател на Независимо сдружение „Екогласност“ за Пазарджик и е на манежа на първа линия. Говорим за казуса за случай във Велинград. Точно. Нека направо да дадем, как се казва като на адвокат, винаги адвоката, нали, трябва да дадем думата, така че нека да започнем от там. Първо, запознати ли сте това, което се случва в момента в Велинград? Аз само накратко да ви кажа това, което видях. Взимат се проби едновременно и тези въпросите двама братя дават същите проби в гръцка независима лаборатория и в момента няма от българската страна показан документ, че има чума и че от нещо са болни, докато съответно пък от Гърция излизат, че са здрави, че няма нищо, което е случило. И хем едните натискат без документ да ги избият, а пък хем е доказано. И този парадокс до кога ще продължава. Аз се радвам, че много от мои познати в момента са там и ден на всеки ден протестират, защото много добре знаете, че ако ги оставим само 2-3 души или 5-10, те ще си влезнат полицаите и не мога да направиш. Аз се радвам, че в момента има развито гражданско общество и има хора там на място и подкрепа. Вие кажете. Да, вие казахте, че юристът е важен, но освен юриста много е важен и очевидец. Да. В случая председател на Независимо сдружение „Екогласност“ е още от първите дни. И, уважаеми зрители, аз мисля в това предаване колегата Стефан Попов ще ви разкаже за фактите, а пък вече аз ще ви дам правилната оценка на събитията. Господин Попов, ли сте? Здравейте на вашата аудитория, на вашите зрители и едно огромно благодаря, че имаме възможност да излезем пред хората с това, което останалите медии, особено първите 3 канала български телевизионни, упорито и много некрасиво крият. Първо искам да ви кажа, че моят живот е преминал сред овцевъдите от цялата страна и много са малко хората, които са ходили в толкова различни региони заради предишна моя дейност, още от дете. Познавам почти всички значителни овцевъди в България, в това число и братята Илиеви или по-известни като Рибанчо и Салко. Това са едни отрудени хора, работяги, почтенни, честни, обикновени хора от народа, но с едно изключително трудолюбие, с което постигат. Техните постижения са изключително благодарение на тяхния труд и на тяхната почтеност. Това упорито се избягва от нашите 3 телевизии и не само. Първо искам да ви кажа, че генезиса на конфликта абсолютно е скрит, а той е много по-дълбок. И аз се опитам тук в едно кратко резюме, доколкото ми позволява времето, да го изяснем. Тези хора отглеждат животни от много години. С прекъсване ходения в чужбина, но парите, които спечелваха при ходенията си в чужбина, отново връщаха в развитието на животновъдството. Освен тези около 2000, малко над 2000 овце, защото те са толкова, те имат и телета, говеда, имат и коне. Занимавали се с много и с
различни дейности на овцевъдството е основният поминък за тези хора и това е, което ги крепи през годините им. Братята Рибанчо и Салко имат деца, които също са въведени в този семейен, може да се нарече бизнес, спокойно, където работят вече и техните деца, т.е. това са няколко семейства, общо са 16 човека, всички са в семейния бизнес. През последните 10 години са направили един акцент върху развитието на овцевъдството, макар че те и предишни времена винаги са имали овце, аз ги познавам от времето, когато аз съм бил още ученик, а сега съм на 62 години. И те направиха доста добри стада. Стадото на Митко, един от двамата синове, те са Митко и Стефан, както сме аз и моя брат. Да. Те са синовете на Рибанчо. Едното стадо е над 1000 овце, другото на баща му около 750, общо с чичовите са някъде 2 и нещо. Разделени са по групи, като между тях високопородни овце, средните, а другите са с участието на кръстоски, за да се повиши личността. То си има селекция, така ли да се селекцията е лична и породна. Колкото разбрах, са някакви много специални, които издържат и на студ, и на глад. Това са селектираните овце. Хем са и млекотайни, всичко създава. Така каракачанска овца. Да. Казвам така наречената. Те за това казват някой, че тя е на изчезване. Тя е на изчезване и тя се субсидира по по-високи критерии и естествено с по-висока субсидия. Но и другите овце са много ценни, защото те дават по-висок млеконадой. Те също са издържливи, както е известно, хетерозисният ефект при кръстосването води до високи резултати. Но тези хора са прогледнали отдавна в овцевъдството. И те са едни изключителни животновъди. Не са работливи, но талантливи, защото за някой може да е много елементарно да си животновът, но там също има много тънкости и много трудолюбие. Създавайки тези паралелни стада и този немалък селскостопански обект, те привлекоха около себе си, дори научиха едни известни сега в Велинград, братя Коцеви, да се занимават с животновъдство. Същите братя Коцеви обаче, които имат сега около 100 овце, даже и по-малко, въпреки че 150, не са 150, ние имахме възможност да ги видим, по-малко са. Те също се заеха с това животновъдство, последствие направиха и отглеждането на породни и по субсидии също говеда. Направиха една кланница, която работи много силно, тя е голяма. И полека-лека направиха 2 ресторанта, няколко магазина, занимаваха се и с дърводобив, за който знаете, 100% чист дърводобив няма, там винаги има и нещо друго. Тези същите братя Коцеви в момента се смятат за най-богатото семейство в Велинград и с едно особено влияние. Искате да кажете, че има други по-голями от тях или за същото? Не, в животновъдството и в частност в овцевъдството по-голями от братята Рибанчо и Салко и техните деца няма по-голями. Те казаха, че им възлиза на около 1,5 милиона и то по някакви ниски цени. Да, това е вече друга оценка и тя може да бъде субективна, може да бъде плаваща. Това е друга тема, на която също може да се спрем по-нататък. Но въпросните братя Коцеви са икономически най-силната двойка в Велинград и започват да се чувстват всесилни и всичко, което правят, да е безпрепятствено за тях. Те закупиха пасмищни земи на много ниски цени, които ако бъдат проверени, ще излязат много нередности. Закупиха по същия начин и язовирчето, което е в непосредствена близост. Защо го казвам? Защото през тези земи тръгват да пашуват овцете на въпросните атакувани в момента семейства. А на всичкото отгоре и на язовирчето
осъществяваше водопоя на тези овце. Закупвайки ги, те им пререзаха пътя. Защо го направиха? И защото видяха в техно лице конкуренти, с които не могат да се мерят. Независимо от това, че са изключително богати хора, те не са животновъди като тези въпроси, за които аз говоря. Искате да кажа, че се получава някакъв сблъсък в Сблъсък има на интереси, но братя Коцеви са много силни, защото те са едни от големите спонсори на ГЕРБ. Знаете какво е ГЕРБ в момента в държавата. Добре, но тогава има пък леко противоречие. Ако те са техни спонсори, те пък не би трябвало да закачат овцете, защото пък има една друга спекула, в която опрекнаха, извинявам се, още от последните 7-8 години, когато беше проблеми с свинете, с козите, с кравите, с кокошките, ако щете. Всичко това нещо, зад сянката се коментираше, че първо беше за да вкараме над 17 години замразения резерв на американците, затова не избиха прасетата. След това за пилетата беше подобно, знаете кой още с Илчовски и с човека там пилето Градуса, а пък сега пък твърдат, че зетът на господин Борисов пък се занимава. Има ли такова нещо? Вие имате информация? И дали в случая хем те са спонсори, пък хем избират? Вие не разбрахте, то в момента го казва колегата ви даде тази информация, тъй като слуховете да са такива, че проверката на животновъдите, които ние защитаваме, е инициирана от тези братя Коцеви. Разбирате ли? Значи овцете на братя Коцеви са точно така. В този аспект ви го казвам колега. Нещата са няколко и те трябва да се вземат всички предвид, не са случайни и са свързани помежду си. Това нещо не само да ви кажа, че в момента създавате една огромна новина. Точно така. Която никъде няма в пространството. Аз за това ви доведох очевидеца. Именно заради това ви вода очевидеца. За да ви даде фактите. А пък вие си направите оценката. Да, много интересно. И заради както се казва, продължайте. Дължете. Няма да прекъсвам, просто отворим една по-голяма скоба. Първо, Евросъюза не случайно е смятан не за майка, а за мащеха на страните от източния блок. Бившите социалистически държави от източна Европа. Те имат свръхпроизводство. И нашето производство на тях им пречи. Пречи им, защото те не могат да се реализират продукция тук. Защото нашата е много по-добра. Това е първо. Второ, те трябва на всяка цена да се освободят от този мирновременен неприкосновен запас, който е многогодишен, който го има не само в Щатите, а и във всички западноевропейски страни. Големите носители на месо винаги са гравитирали около управляващите. А управляващите знаем кои са от 15 години. Това е със сигурност. По въпроса, кой точно го прави, може да се говори, той не е един човек. Не е един човек, но всички те, безусловно, са свързани с хората, които управляват България последните години. Оттам нещата са, знаете, над и дай. Ние ще ви позволим чрез закон, а вие ще ни дадете това, което ни се полага. Евросъюза направи много постъпления, за да може да убие и животновъдството, и растениевъдството в България, и не само в България. Давам един пример. Ето сега, щом има чума, трябва да се избият всички животни. Да, обаче, ваксините, които са срещу тая чума, се забраняват именно от този Европейски съюз. Защо? Това е най-пряката борба да бъде спряна една епидемия. Ваксините. Разбира се. Те хората тръгнаха да ни... Които не са много скъпи, нали господин? Да не можем да противите. Струва една ваксина. Една ваксина 48 стотинки, но понеже... Да речем с прекуп. Производителя Турция, тук в Франко, България, до поставянето себестойността има 48 стотинки, което е смешно да се коментира. При положение, че една хубава овца е от порядъка на около 700 лева. Разбира се. Те им дават сега някакви 300 лева им обещават. Тези 300 лева не знам кога ще ги получат, защото случая с
нашия общ приятел с адвокат, което ще ви бъде Иван Папашов. Човекът ще осъди на първа, на втора, на трета инстанция и парите има да взима. Добре, господин Лучев, защо този вашия клиент, първо ще кажете 4 години или повече съди държавата? И защо трябва да я съди? Тази държава, след като му е избила и след като има протоколи на изземане на... Ама то ще стане същото. Има гаранция. Защо трябва да ходиш да се съдиш? Те са длъжни в най-кратък период. Защото, извинете... Ти си се съгласил доброволно. Ще се пошегувам, имаше така... Шогер на времето имаше такава приказка, като съм ти казал да, не съм ти казал на. Защо? Защото държавните органи си правят каквото си искат. На този специално производител избиха му свинете, обещаха и той свине майки, освен на свине, обещаха му да му изплатят обезщетението и забележете, тук няма измами, идват броя на прасетите, избиват се. Така, а вие питате защо трябва да ги съди. Защото когато една страна не изпълни задължението си, в случая държавата, ти може да съдиш и въпреки си осъдил, пак може да не вземеш нищо. И е 4-та година. Добре, а говоря за 3 милиона и половина. Кой се разпорежда след като има решение на съда? Де факто има една пропаст, в която какво се случва, имаш решението, обаче не мога принудиш държавата. Ами да, защото ти си осъдил държавата, да не си осъдил гражданина или частното дружество. Когато осъдиш държавата, много трудно се взимаш парите. Има едни сметки, аз ще ви кажа като адвокат, има едни сметки бюджетни, които не подлежат на запор. И какво като осъда, примерно, дирекцията, примерно ОБДК, или областна дирекция на милицията, извинете, на полицията. Но сметките не могат да бъдат блокирани. Да, разбирам, но за малкият човек ще става за да... Вие знаете, че аз имам някакви парадокси от типа на 100-200 лева, някакви частни изпълнители, някакви... това в ресора на Комитет за защита на потребителите. Тук се разбрахме. Отделете отделно предаване, ще направим говоря на дълго и широко. Ние се отдалечихме обаче малко от темата, аз искам да се върна на нея, защото за мен, освен, че въпросът е изключително важен за семейство Илиеви, е изключително важен за цялата страна. Трябва да се знае, че овцевъдството е основният поминък на българина през вековете. И то, заедно с народното творчество и източното православие и религията, това са трите стълба, които са съхранили в България през предвековното турско робство, а и преди него 200 години византийско. Защото това са трите неща, които винаги са съхранявали по нашите земи. Семейството, за което говорим, е постигнало един много добър резултат, който трябва да бъде смачкан и да бъде натрит носа на всички подобни, за да се отвори пътя на влизане на местни и млечни продукти отвън. За да може да се обогатяват още повече и без това богатите вносители отвън. За това обаче се постъпва изключително грозно и криминално. Ще ви кажа какво е криминално. Дори медиите постъпват криминално. Не ме страх да им кажа в очите. Каналите 1, 2 и 3 постъпвате крайно честно. Вие ширате лъжливи новини. Ще ви кажа къде са лъжите. 3 пъти успях аз да видя, колко пъти са го показали по канала 1, че овцете, които са в обекта, са с клиника на болни животни. Това е огромна престъпна лъжа. Нито едно животно няма с клиника. Споменахте, че са с гурлин на очите, че имат изтечение от носа. Това не е вярно. Аз съм видял всички животни. Всички животни едно по едно съм ги видял в отделните стада. Прегледал съм ги. Така, споменаха, че имат висока температура, че са вяни, че припадат се чуми. Нито едно умряло, нито една шугава овца, ако знаете какво е това. Да. Нито едно животно с болнав вид, по какъвто и да било критерий, напротив, раждат весели майки, раждат весели агънца, което стана пред докторите от Бах, които вземаха пробите. Сега, по въпроса за тези доктори, искам да кажа, че те си вършат работата, свършиха си я по правилата и абсолютно професионално. Но предишната, първата проба, която се взима, е взета не само непрофесионално, а престъпно. Тя е взета от един човек, който също работи за братята Коцеви,
неформално. Като конфликта на интерес. Този същия човек, който е ветеринар, не знам с каква степен, дали е лекар, дали се казва Александър Кехайов по прякор Ботев. И той е от септември, но работи в ВНК. Всичките му колеги казаха, че иглите не са били стерилни, били са вече употребявани, имали са по тях следи от кръв, имали са ръждиви. Грозна работа е било, това го казват неговите колеги. Това се говори между хората, които са присъствали. Само има ли една скоба, възможно ли да бъде направена манипулация чрез нестерилни? Ще стигнем и до там. Вие изпреваряте малко моята мисъл, ще стигнем и до там. Когато се взеха пробите, за да знаят хората, те се взеха по няколко, 3 проби от всяко едно животно, идентични. От един и същи лекар, от едно и също място, от една и съща овца, с една и съща маркировка. Едните отидоха в БАБ, другите отидоха в Гърция, третите за сега се пазят. И не е възможно тези, които да са отишли в БАБ, да са положителни, т.е. да говорят за болни животни, а тези, които отидоха в Гърция, в лаборатория, която е регламентирана, да бъдат всички двойно отрицателни. Всички са отрицателни. Тук има нещо гнило. И веднага почват другите съмнения. Още преди първите проби да станат известни, вече бяха изкопани дупките, къде трябваше да се зароват животните. Това е презумпцията за субективно отношение. Предварително уговорено. Виждате ли колко неща са? Защо канал едно излъга така целият български народ, че овцете имат чагови по оците? Аз имам в себе си видеа как пред лекарите от БАБ овцете се оягниха, весели, щастливи и такива весели, щастливи агънца се родиха, които са живи и здрави. Да, това го видяхме. Има записи в момента, да се излъчва се в Аз съм ги направил сам. И за това вярвам и на моите очи, на моите ръце, които са снимали, и на моят телефон, който е снимал, а не на това, което говорят канал 1, които явно така им е казано да предадат новините. И тук вече идва презумпцията за това. Какво е отношението на държавата? Защо не се опитахте да им помогнете на тия хора? Защо не дойдохте на место и да видите и да питате? Вие веднага изпращате баши бузук, което е грозно и явно е продиктувано от Евросъюза, който ни диктува на нас правилата, който ни забранява всичко и не ни разрешава нищо. Елементарно, защо не ни разрешавате да вакцинираме? Елементарно. Това е много по-добър способ да се бориш с една епидемия, отколкото да тръгнеш да тръпиш и да гориш. И е много по-евтино. И по-ефективно, и по-евтино. Значи Евросъюза не е заинтересован в България да има овцевъдство, а нашите управляващи не са заинтересовани да има семейства като семейство Иливи, които ръцете им са напукани и които не знаят празник, не знаят делник, които не знаят сутрин, не знаят вечер, а като започнат да са ягнати, денонощно са при ръцете. Това са нещата, които държавните медии скриха от българския народ. Престъпно. Това е престъпление срещу българския народ, срещу нацията. Да, което не е малко. В никакъв случай не е малко. Искам да се върна на пробите, ако може да ви кажа нещо интересно, пак може би ще хвърлим една помощ. Значи, както ви казах колегите, пробите, които се извършиха в лабораторията в Гърция, са отрицателни. Пробите, които се извършват в България, да кажем, са положителни. Преди около час получих информация, коя е лабораторията, която е извършила пробата, и според наша информация, не казвам, че е достоверно, но имаме, това е Националният център по заразни болести на животните. Извинете, по здравеопазване на животните. Национален център по здравеопазване на животните. И какво се оказа? За краткото време преди предаването влезах в сайта да проверя, се оказа, че акредитация на този център е изтекла 2023 година. Тоест, искам да говоря за правилната страна. Да, за правилната. Когато имаме жалба, ако действително тази лаборатория е извършила анализа
на пробата изява този резултат, аз ви гарантирам 100%, че фермерите ще спечелят делото, тъй като изследването извършено от лаборатория, която няма акредитация. Но какъв е правилният път? Естествено, трябва да се оспори пред административен съд Пазарджик и последствие пред Върховен административен съд. Искам да ви кажа, че вече има практика по такъв казус и това е случая с овцете в Болярово. Може би си спомняте, беше през 2018 година. Да, беше. В крайна сметка, с последния акт на Върховен административен съд от 2020 година отмениха заповедта. Тя по три компонента. Първо се отнема разрешението да извършват такава дейност, второто на акредитация и на трето място се избиват животните. Върховният съд отмени за случая с Болярово изцяло заповедта и животните бяха спасени, но знаете ли защо? В 2018 се констатира заболяването, Върховният съд излезе след 2 години с решение. Животновъдите имаха смелостта да не допуснат съответно органи да умъртвят животните и тези животни си оживяха, не умряха от тази болест и последствия дори бяха реабилитирани, в кавички разбира се, от Върховния административен съд, който каза, че не са били болни. Да, това е престъпление. Но ето тук го идва и други. И въпрос е защо прокуратурата не образува... съдене, пък... Да, и защо прокуратурата не образува преписка по случая в Болярово. Аз като председател на независимо сдружение Екогласност депозирах жалба в Софийската районна прокуратура за евентуално длъжностни престъпления, извършено длъжностни лица в София, а днес разбрах, че пък моя колега е сигнализирала районната прокуратура Пазарджик, не така го си казва. Така че ние юридически ще предприемем каквото е необходимо, но хората са длъжни да си защитят животите. Защото виждате ли, ако те се умъртват, ние после дали да спечелим делото, няма да направим ефект. Добре, не е ли винаги, нали, държавата, било то дали е с овцете, било дали е с нещо друго, не трябва ли първо презумцията да се докаже, че са виновни, че са болни, че такова и тогава да бъдат отговорни? Естествено, че е така. Естествено, че и, нали, тук вече друг е въпрос, че институциите се бавят, нали, те могат да се бавят и половин година. Нека държавата разпореди много бързо, нека да е така. Много от стопаните казаха, те ако са болни, аз нямам нищо против. Точно така. Но пък вие давате друга пък идея. Защо да такова, като пример може 2 да са болни? Защо да не ги отделиме 2? Защо да не направим инкубационен вариант, да ги отделиме? Няма как да ходят и да заразяват. Искам да взема отношение по този въпрос. Първо, защо да не ги вакцинираме? Ами Върховният съд в това решение за Болярово точно това го казва. Казва, ако са 2, 5, 10 животни, това не води до там, че трябва да се избие цялото стадо. Точно в мотивите си Върховният съд се е произнесъл по този въпрос. Вие сте много прав. И е оказал, че има една инструкция, която задължава здравните органи да отделят тези животни. Ако трябва да се умъртвят тези животни, но не и цялото стадо. Има си решение Върховния съд. И да се колегата Попов по биологичен процес да каже. Може да се отделят, не може ли? Ами, аз ще ви кажа. Да. Такава изолация беше правена по време на COVID. И ако един човек, да кажем в Народното събрание, депутат, е болен... Да, разбрахте къде вие трябва да ги избиете. Което е аналог между другото. Аз искам още нещо да добавя. Не е изолиран щам. Те докарват някакви факти, които обаче не са пълни. Трябва да изолират щам. Не знам дали знаете, това е варитет на заболяване. Един вирус. Това е едното, което те не са направили. Те много грешки са допуснали. Но много ярко личи, че те бързат да убият. Много бързат. Много бързат. Те даже доколкото не бързат да докажат. Още няма документи, само на приказки, те са болни. Аз ще ви кажа. Не сме доказали, че няма такъв вирус. Не сме го доказали. Ние трябва да доказваме. Но те не са доказали, че го има. Това държавата трябва да докаже. Не, това, което те показват, не са доказателства. Точно така. Още повече, ако няма акредитация тази, която днес ми показва. Аз сега ще ви кажа, те и друго могат да направят. Това ще отпадне. За да оправдаят себе си, понеже аз познавам колко долни действа сега съществуващата управленческа клика, те могат вече да заразят животните. Но от момента, в който са
появиха първите сведения и до сега, до този момент, сега, няма клиника. Няма клиника. Няма външни белези. Трябваше да за този срок, понеже аз съм се интересувал от най-добри вирусолози в България, трябваше поне 30% от стадото да е избряло. А то няма едно животно болно, да не говорим за умряло. Нито едно. Раждат си щастливи, ограничени са от към достъп до пазбищата. Те са в стопански обект заградени, пускат се за да се нахранат набързо с концентрирани храни, защото няма възможност за достъп до паша, пият от едно и също място вода, имат там едни огромни метални съдове, в които тече вода, тя е течаща и е сравнително добра, пият вода и се прибират в обора, изолирани. Добре, господин Попов, да ви запитам, сега съм юрист, не разбирам, не трябваше минем вече 7 колко дни, не трябваше по-но животно да умре, ако съм... Не са 7 дни, вече са близо 2 седмици. Еми хубаво, айде още по-лошо. Още по-лошо. Трябва да има показатели. Още по-лошо. 30% трябваше да има смъртност. Да. А няма нито едно животно с видими външни белези. Това ви питам, едно поне има ли? Не, нито едно няма, аз съм ги гледал едно по едно, нито едно няма. Искам и друго да ви кажа. Признаците за чумата по древните преживни животни, към които спадат овцата и козата и които са обект на този вирус, са много тежки. Те са много грозни. И ако човек бъкне в интернет, ще ги види. То е грозна работа. А тези животни са ни красиви очи, са ни красиви свежи лица. Като ги пуснат, тичат, играят, защото те са затворени. Те са подвижни животни. Те са в едно отлично състояние. И самото стадо, въпреки че вече мизерства повече от седмица заради ограничението, е все още дебело. Въпреки всичко е дебело. Това е, няма как едно болно животно да е със такъв гръб и да е дебело, и да е щастливо, и да е подвижно. Няма как. Аз се радвам, че хората, дори много хора от всякъде, даже мои приятели от Пловдив в момента са там, и други мои приятели, за съжаление аз лично не мога да съм навсякъде, но пък поне можем да дам гласност на нещата. Това е изключително важно. Но виждам, че много си помагат, храна им се носи от всякъде и смятам, че така винаги при проблеми. Това, което трябваше да доказва, че всъщност се задължа. Това, което трябваше да направи държавата, го правят хората. И хората са консолидирани. Аз искам не само на семейството на Рибанчо и на Митко и на Стефан и на Чичо и Салко да направя един поклон тук пред всички, пред цяла България, а и на всички тези хора, които се претекаха на помощ по един или друг начин, включително и на протестиращите, защото те респектираха държавата. Държавата, която също като Европейския съюз ни става мащеха. Държава и родина са две различни. Не, аз мога да ви гарантирам, че ако в момента само от селото се бяха насъбрали 10 на 20 души приятели, идва си полиция, избутва ги и изметат. Да, естествено. Но когато са по-и така, че... Има хора, които са дошли от... Така че има смисъл вашия протест, тези, които си губят от времето, които мръзнат на студа. Поклон от мен. Така че остава само да продължаваме да говорим и да коментираме и да се дигнем от там, да се пренесем в парламент и да ги изметем. Аз не знам. Много ме е интересно какво ще стане с проверките в прокуратурата. Освен нас има сходна жалба в Пазарджишката, но те трябва да проверят откъде идва разликата и са длъжни ще го направят между нашата лаборатория и следването и гръцка. Бихте ли дали съвет юридически на братята как да постъпят, за да са в рамките на закона от тук насетне? Задължителна консултация с юристи. Да, точно. Това е първо. И без да правя реклама обаче, адвокат Иво Лучев, не защото сме близки, може да бъде изключително полезен. Въпросът, благодаря Стефчо, въпросът е, че трябва да се мине, значи пускат се до прокуратури, да всякакви институции сигнали. Това, което иска да им каже е два слагнения. Административен съд, пазаш, Върховен административен съд. Казусът по същество няма да се реши в прокуратурата или другите институции, а само тези два съда. Само там.
Така че там трябва да насочат усилията си. Да, разбира. Добре, въпреки всичко, ако аз съм малко повечето хора знаят, че така, имаме лека нотка на лудост. Но представете си, че аз съм на тяхното място и идват полицайите и взимат. И аз извадя една пушка и кажа, който прекоси, той си отива. Защото те всъщност някой влиза в моят дом, доколкото знам незаконно. И те хората бяха готови за това. Тогава да кажеш. Това нещо. Пак ще излезете виновен, нали знаеш? Не те пускам, бе, човек. Не те пускам. Не съм съгласен. В Болярово, аз само искам да кажа юридически. Значи в Болярово какво се случи, как запазиха животните? Понеже там също се бяха събрали хора, не смяха да ги изтласкат. И отидох и написаха едно наказателно постановление за извършено административно нарушение, че не са допуснали лекарите. Което беше някаква глоба смешна и което отпадна последствие. Надявам се в Велинград да няма насилие, да може да съхранят тия животни, докато се да не се може да се това. Добре, нещо, ще разплитаме ли тази случка между двете големи фамилии или смятам, че в момента не е много уместно, ще ни намразят хората, ако излизаме в детайли, кой просто това са само слухове. Аз сега ще ви кажа нещо друго. Това са само слухове. Велинград е доста настръхнал. И ви давам един елементарен пример. С нощи, пак зад гърба на народа, държавата изпрати два буса, пълни с отроби за евтаназия на животните. Отидоха в един хотел, който не искам да споменавам умишлено, и собствениците на хотела в последствие изпъдиха, буквално изхвърлиха от хотела си. От хотела си казаха така: ние не искаме да вредим на нашите съграждани. Ние не искаме да сме причина на нашите съграждани да страдат. Напуснете хотела ни. И ги изпъдиха. Това е истина. Абсолютно истина. Аз ще ви дам снимки, защото ние имаме снимки на автомобилите. Спрели пред хотела, те дори са били първоначално приети, без да се знае кои са. Били са приети в хотела. Значи са били подготвени това, което ти кажеш, дълбоката държава. За да излезе, нали, че са правили. Днес сутринта ще ги заразят. Лошото, че това става зад гърба на министъра, само тази скоба ще отбележа, който е от нашия край, който е Пещерец, и който в медиите обяви, че няма да се избиват животните, преди да се постигат някакви договорености с собственици за размер на обезщетение или там за подробности. Аз съм сигурен, че той не знае за тази глупост да се закарат тези камиони, защото той не може да се самоунижи, да каже едно през деня, а вечерта гледат камиони да избият животните. И въпросът, който е отговорен за това държавен служител, защото винаги има такива, да си понесе да бъде дисциплинарно уволнен, защото той на практика министър говори, но той прави да го разбирате ли къде е за падаване? Точно. Точно, пример. Много интересно. Тогава нека да вървим към нашия край, можем да следим нещата след седмица, ако не знае дали сте от София, пак можете. Това ми беше си говорим за потребителите, ще следиме този казус. Обаче аз искам да обобщим, да речеме, че всичко е най-зле и да речеме, че те са болни. Има много други рационални варианти, вие го казахте, било то само болните да се изолират, да им се даде ваксина или пък само те да бъдат евтаназирани. Де-факто не е нужна цялата тази лудост и цялото това нещо, което се Юрка Зорлен дава и всички, нали? Да, но това подкрепя тезата на Стефан. Подкрепя тезата на Стефан, че всичко се прави, за да може да се избие това селектирано стадо. Нали, за това говорим? Колкото и да ни опрекат в конспирации, повярвайте, че и гърци, и румънци, и всички около нас, под една или малка форма те завиждат, че ние имаме такава култура. Сега искам да ви кажа, за да бъда до край честен, в Гърция се избиха около 150 хиляди лица. Така в Румъния около 300 хиляди. И те имат доста добре развито циганство също и пострадаха без да имат нужния опит и интелектуален потенциал. Понеже вие споменахте думата културен начин, много се съмнявам, че нашите управленци имат нужния интелектуален потенциал, за да постъпват правилно и съобразно изискванията на народа.
на българския народ, а той е суверена. Той ги е избрал и ги е поставил там. И между другото, аз съм противник на тежките конфликти. Не бих искал едно такова нещо да се накървави в никакъв случай. Но явно има хора, които инспирират тежки отношения и трябва да знаят, че ние няма да дадем назад. Няма да позволим това прекрасно семейство да бъде съсипано. То е един от нас. Цялото това семейство е олицетворение на българския народ. Днеска са те, утре сте вие, други ден сме ние. Да, това е така. Господин Лучев, вие не смятате ли, като човек, който и така има голям поглед и в политиката, един управленец, всъщност не е ли точно там тънката ниша да успее да направи двете страни да са доволни? Естествено, това е тънката част. Въпросът е, че няма такива управленци. Няма кой да свърши това. А не да бъде агресия, да има кървища, да копаеме предварително. Точно така. Моят съвет е юридически към хората. Има казус, вече е решен. Говори за случая с Болерово. Ползвайте този казус. Ползвайте практиката на Върховния административен съд, за да може да се защитите. Разбирам. Тогава да следим нещата, винаги сте добре дошли. Вижте, ще има изменения и от към правна страна, и от към фактическа, затова поканите ви ще дойдем отново. Ще се радвам. Аз не знам дали пък знаете Атанас Мавродиев, той наскоро е излезен, той от Пловдив. Да. Но както и да е, казвам го това име, защото този човек пък утре ще направи едни много пък тотално скандални неща с документи и с ситуация за виртуалните овце, които пък се субсидираха. Запознати сме. Които изобщо те не съществуват, но ползват пасищата. Там, разбира се, пак малко по-друг казус, но пък се надявам, скъпи приятели, пак да се вплете в тази ниша. Защо алджиба нещо се случва некоректно в тази държава. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. И ние благодарим от името на това толкова хубаво и притеснено семейство. Най-вече и трудно. Разбира се, ще се радвам тепърва да подкрепим, дори ако продължат агоните тези дни, обещавам пък да отидем, стига да не се случи нещо, да отидем пък и на място. Лошото е, че то винаги в първия ден е стълкновението, вече гледам, че по-лежерно стават нещата. Не се знае. Но както се казва, скъпи приятели, очаквайте, защото всеки ден тук при мен ще има интересни гости, защото голямата игра започва. И ние сме след това, доколкото разбрах, така сте фенове на тези хора, си коментираме малко колаж, така да има малко и хумор, че тази мъка и тази сериозност, която ни идва от телевизията, ни идва в повече, скъпи приятели. Така че дано сме ви харесали. Абонирайте се, ако искате всеки ден тук да има интересни гости. Благодаря ви много. Всичко добро.